Ай, качвай се, тръгваме ли, тръгваме ли, тръгваме. Кача се, тя е страх, че ще го изпусне, кача се. 46-то място е твоето. Айде, виж, свири, айде, давай. Давай, иначе аз ще се кача. Ще го изпуснем, бе, Поле. Давай. Си тръгне пиша. От тук се пиша и пак сме там, бе. По линията. Ама се бе. И кон ще навем, ще извикаме в тези къщи има ли. Ние може тук да слезем, да заобиколим и да идем там да си вземем кола. Или пък по пътя, той има път тук. Ама дали си ми парите? Виж, това като облаци я направим покрива, виж тавана. Колки ще го щупиш, ще трябва да плащаме алуминиева до грама. Кажа, когато е празници, много народ и много тържествено. Облака се връща обратно. Не се много хора. Видео. Само да вика. Щупи на баба ти GSM-а. Я ти си... Да, моят син език, сега майката ще ги види, те клипове отиват при нея. Не, три го! Изтривам го. Цън.